Ами не ще играем 99 нощи в гората. С Крис. Да, с тебе. В миналото видео играехме Майнкрафт, сега ще играем Roblox 99 нощи в гората. Боби ще не гледа. Защо го изпусна това? Имам бандажки. Добре. Дай ми бандажки. Взимай. Слагай ги тук. Опа. Аз едната си я използвах на себе си. Без да искам. Имаш ли още нещо? Имам чуки и такова. Дай ми ги. На мен ми трябва. Ей, сега ще го дам. Аз ще ти помня. Взимай. Добре. То стана батъл. Изчакай, макар си, той ще го засадим. Добре. Засади го. Буквално пилето не може да се убие, бе, брат. Пилето не може да се убие. Айде, зайко! Добре, Криси, ти виждаш ли нещо? Не. Добре. Няма един зайко. Добре, Айде, зайко! Yes, аз намерих въглен. Ето го Крис, ето тук, на PlayStation ми играе. Така. Сега Крис слагам въглен на огъня. Така, Криси събрах и нещо за крафтинг бенча. И болта се върти като ненормален, не мога да взема. Ето, взех го. Добре, Криси, аз ще събирам храна. Ти събирай дърва. И аз ще събирам кожи. Аз ще събирам кожите и нещата. Добре. Скок. Добре, на мен от първия път ми даде бънифут. Дай ми на мен един бънифут. Чакай. Чакай, ще взема. Тук има два вълка. Чакай, ще убия един. Добре, убий двата. Защото имаш бандажка. Ще убия първо един, след това друга. Айде от първия път, който. Аз не мога да се намеря това. Огъня ни е на малко, събирай дърва. Аз съм събирал. Огъня ни е на малко, бе. Събирах. Огъня ни е на малко. Отивам да събера още една кожа. Чакай, аз ще събера. Добре. Аз ще събера за тебе. Добре, най-ти са пронжик. Сега ще дойде... Сега ще стане нощ. Не ще. Но на мен ми трябва храна. Аз имам храна. Добре. Да ти дам ли? Сега ще дам. Стана нощ. Добре, че Елена първата нощ няма да дойде. Чакай. Що си на толкова малко, бе? С бандажката са хилт ходни. Чакай, плент. Ето, Криси. Имам храна. Аз се хапна. Тази храна е за мен, значи. Добре. Аз ще да съберам дървета. Така. Добре, я... Ей, че дървета да ги изкореним. Но. Айде, трябва да намериш фенерче. Баба ти Елена е тук. Баба ти... човек, чакай, ще съм малко така с баба ти Елена. Гаден. Добре, намерих нещо, намерих майки нефите. Видях месото, което си оставил. Криси да знаеш, че съм при кенефите. При кенефите съм. Къде е този чест? Стане ладен, помогнеш с тия дървета. Човек, къде е този чест, бе? Кой? Аз не мога... В кенефите няма чест. В женските няма чест. Тук трябва... Ето го честа. Ще го отворя. Дай ми Кожа! един. Ти ми дай кожа, аз ще дам бънифут. Добре. Имам good сак, имам по-добър сак. Дай го на мене. Аз имам. Дай го. Как събирам дърва, пък си не ми даваш? Сега ще дам. Изчакай малко, брат, ние нямаме карта. Аз ще крафна карта. Добре, крафни. Стана ден. Да, се отивам да взема едно. Вземи бънифут. И кожа. Чакай, аз ще дам бънифут. Туалетната. Клисе по кенефа. То кенефа. Аз отворих честа в кенефа. Аз не съм го отворил. Боже, на мен съм пани. Криси. Братва, вземаме. Добре, вземи я. Аз сега ще взема нещо от трейдера.
Така. Какво да вземам? Кенефа има. Ще взема Се брадва. казва Кенеф. Така. Взех брадва. Взех брадва, така. Така, Криси. Туалетата е ваша. Добре. Сега, Криси. Айде не съм. Аз вече дадох банифута. Нищо ще ти намеря и на тебе. Видях вълк. Това ще го убия. И не ми даде кожа. Перфектно. Аз ще ми си взема пари, защото ти няма да ми дава. Ще ти дам. Айде, за мъничко. Ме чакай, че сега ще убия друг вълк. Айде, даси! И не даде нищо. Айде, аз ще убия този заед. Аз ще убия този. Аз ще си... Ето, взимай банифута. Гледах ми котлети много поема. А ти ми дай кожа. Но аз нямам кой. Ще уби тогава Не можеш. зайка. То пусна кожа зайка. Не, зайка не пуска кожа. Пуска си кръка. Да, зайка си пуска кръка. Патрони. Видях патрони. Да ги взема ли? Ще ги взех. Ще ги взема. И ще ги дам на тебе. Чакай, че имам Добре, сега ще отворя този чест, желязния. И ми се падна копие. Намерих копие. Падна ми се копие. На мен не го дай копия. Чакай, сега ще убия един вълк. Да ми яде кожа. Аз ще убивам вълците и мечките, защото съм по-добър. Не съм целял. Криси, аз буквално съм в снежния биом при вълците. И при... Аз съм при алфа вълците буквално. Здрасти, вълк. Ти си мъртъв вълк. Дай копието. Ей сега. Взимай. Ти как си сбрунял, брат? Не е честно. Ами аз се намерих от трейдера. Как си намерил, брат? Червен чест! Да, верно, червен чест. Чакай. Айде бе, успокой се малко бе, че искам да си взема нещото. Майко, на втория ден. На втория ден червен чест, Знаеш брат. какво ми се падна? Код западна. Брат! Как бе? Тактикал шотгън е това. О, имаш жълт чест, нали така? Да, имам жълт чест. Защо, бе, брат? Но си... Чакай ме, бе! Стига, бе! Едно сега ден. Райфъл! Какво? Райфъл! На мен трябва да Криси! Елена ще ни убие! Ще бегам! Аз съм по-бърз. Ами да, ти си по-бърз. Но нищо, я ще бегам. Защото си тръгна преди мене. Айде имам с малко храничко. Добре. Ето едно месърство. Ако искаш. Добре, аз ще Ка- го взема. Не бе, аз искам. Добре. Ноще! Ноще! Ще ми пика. Ето аз ще ги изкореня. Добре, Криси, ето патрони. Искаш ли утре да спасим първото дете? Да. Криси, дай ми това. Криси, отрежи го това голямото дърво. Аз съм го отрязал. Дай ми трябва патроните. Айде, може да скажем. Добре, отрежи някое друго голямо дърво. Ей, тук има едно. О, един чест да скрафтнем. Чакай, Айде. взех един чест, ела при мене. Да го отворя. Къде си? Ела при мен, аз съм... Да, тук съм. Чакай. А той е тъп. Той е за огъня, между другото. Ето. Open. Това е за това. Да, за огън. За какво е? Ма не мога да го взема, не е честно. Я! Чакай, на мен ми трябва. Бе, сами дървата ми трябва. Аз ги събирам за огъня. Аз ги събирам за това да си имаме на карта. Както и дърво ми го дай на мене. Защото ми трябва. Добре, взимай го. Ма Криси, режи големите дървета. Аз ги режа. Добре. Криси, аз отивам да спасявам първото дете. Сам да го вия къде е. Криси, направи карта. Дай ми райфъла, бе. Аз ще ти помогна. Имам си такова. Ти ще ги убиеш всички да вълци. Добре. Аз отивам да Дай го... ми, аз не мога да ги убия. Дай ми просто иначе. Сами дай ми го. Ма ти и без той няма да...
Аз ще дойда просто ела при мене. Отивам с тебе. Добре. Ще умреш. Ще умреш, просто ми дай на мене ти. Абе, човек, където иде тебе? Дай ми го на мене. То нали Дай ми каза, го на че... мене, ще ти Добре, бе! Къде си ти? Дай, тук съм. Взимай. Ти ми дай това. Кое? Трилиона. Но аз няма как да ти го дам. Еми тогава аз как ти го дадох, бе? Но аз не мога да ти го дам. Натискам всичко, не става. А, ето го детето, ей тука. Къде? Тука, ела. Идвам аз с... Не знам. Ето го тука. Добре, аз ще Добре, ще убия всичко. добре, ти убий всичко, аз... Ти удреш, ти удреш. Аз няма да удрям, защото ще умра. Искаш ли с мене да бъдеш? Ела при мене да ми помагаш. Аз взимам трилиона. Защото ти нямаш патрони. Ами, при него е нощ. Айде, бе. Чакай, взех броня. Къде се броня? Еми от 6 пана ми са. Но ти къде си? Ти къде си? Еми аз искам да събера храна, че съм гладен. Ти къде си? Еми, събирам храна, аз съм гладен. Ти убий всичко живо. Къде си, бе? Ти убий всичко живо. Не ми трябва храна. Еми аз се нахраних. Това е много силен трилион. Няма такова нещо. Ела при мене. Идвам. Ма къде си? Да. Чакай. Айде бе, вълк. Ще ме убиеш ли бе? Аз убих единия вълк. Къде си? Там. Чакай, идвам. Елате, вълци. What? Бат трилион е много силен. Аз Айде, ти... идвай. Ама човек, аз ще умра. Откъде? Еми, ще умра. Какво? Еми, на малко кръв съм. Искам да се хилна. Тога не може да си хилни. Да, знам. Айде, чакай да ти дам едни неща. Направи карта. Аз съм мога да направя карта. Ми да, защото ти трябва едно дърво. Защото ти трябва едно дърво. Оф, аз го скипнах просто. Знаеш какво крафта? Какво? Един кул, един телеспасителен аз и един телеспасителен такова. Добре. Приятели, стана време да се тръгвате, така че чао.